Първо правило на икономиката. Човекът е с незадоволими потребности. Искам да купя самолет на мама, на мама. Искам от мене по-голям да няма, да няма. Без да взимам, не давам, с пратаците задминавам. За нищо не съжалявам, за да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен. Аз стигам левел, аз стигам левел. Извън твоя спектър, сета брат, секта. Пушката ти омекна, май нещо е спектър.